Аз по-дебел връх от твоята Берта. Иначе, ако искаш да правим модел, да им закачаме книжа си, да им тестваме ливата. Като видиш вече да се вижда долу шпулата, да знаеш, че са минали 200. Здравейте, казвам се Янко Янков и за поредно организираме Каркастинг БГ. Тази година, освен на българските състезатели, има участници от Румъния и от Турция. Намираме се в местност около село Леново, близост до язовир Леново. Трасето, което сме подготвили тази година, да се състезават състезателите, е с дължина 190 метра и ширина 20 метра. Трасето е направено така, че да покрива изискванията на ФИТОС за състезателен риболов по улов на шаран и за тях размера е 20 метра.